Jedno jajce, dwa żółtek. Второ яйце, 4 жълтъка. Четвърто яйце, 5 жълтъка. 6 готов. 6. Кое? Пето ли е това? Да. Пето 7. Тия яйца са някакви маги. Така, първо слагаме едината. След това другия попне. Така. Сега първо направете във въздух. Може и да не се изправяте. След това изкачате и го правите същото. И го правите с монозонт на възрастен. А ако искате да видите как да направите това, гледайте другата част. Едно яйце, два жълтъка. Второ яйце, 4 жълтъка. Четвърто яйце, 5 жълтъка. 6 готов. 6. Кое? Пето ли е това? Да. Пето 7. Тия яйца са някакви маги.